е този, който може. Чуйте, църквата винаги ще преминава през трудно време. Църквата никога няма да спира да преминава през това време, в което сега в момента се намираме. Но това е времето, в което Господ наистина ще ни издигне. Това е времето, в което наистина Господ ще ни вземе в своята ръка. Да, Бог няма да ни остави, Бог няма да ни забрави. Нека се молиме. Ора машина камандара се! Алелуя! Слава да бъде на Тебе, Господи! Благодаряме си, Господи, да по Твоето присъствие! Алелуя! Ама, Отче! В името на Исус! Алелуя! Прикарваме Святия Божи Дух да дойде на това място! Да! Изпълвани с огън! Изпълвани с Твоето помазание! Ора машина камандара се! Благодаряме си, Господи, да по Твоето присъствие! Да! Аз виждам престол на Божията благодат! Чуй ме, братко и сестро! Сега е времето, в което ти можеш да се поклониш и да усетиш как Господ наистина те съживява. Алелуя! Алелуя! Присъствието на Бога е на това място. Нека се молим заедно, брати и сестри. Нека да вярваме, че Бог не освежава. Да, сега е времето на освежаване. Сега е времето на възстановяване. Тази вечер е нашата вечер. И ние знаем, че през нея ние ще се поклоним. Татко! Татко! Моля те, Боже, да ни остави, Татко. Прости ни, Господи, Татко. Прости ни, Татко. За всякога прегрешение пред Тебе, Татко. Знам, че Ти ни обичаш. Прегърни ни, Господи. Не ми остави, Татко. Не ми остави, Господи, Татко, от това време, Господи, Татко. Но ние Те молим да промениш, Господи, Татко, времето. Защото знам, Господи, че единствено само Ти можеш да промениш съдбата ни. Да благословиш, Господи, Татко, служението, което, Господи, Ти си основал, което, Господи, Ти си пролял кръв. И Ти благодарим, Господи. Татко, Татко, моля Те за всички души, които, Господи, Татко, по някакъв начин са си отишли от Теб. Аз не знам причини, но знам едно. Ти можеш, Господи. Ти можеш, Господи, да докоснеш тези сърца, тези души и да ги възстановяваш. Слава Ти, Исусе! Алелуя! Татко, възстановителю! Царю! Моля Те, Господи! Помогни ни, Господи, Татко, в този труден път! Помогни ни, Господи, да бъдем верни Твои служители! Помогни ни да бъдем, Господи, Татко, покорни синове! Помогни ни, Господи, да бъдем послушни винаги, Господи, Татко, на Теб! Помогни ни, Татко! И остави, Татко! Душата ми се уповава на Тебе. Аз вярвам в този Бог, който умря и възкръсна заради всички нас. Защото онзи Бог, който се възкресе на небето, скоро ще се върне за своята църква. Братко и сестро, погледни и виж, Исус се завръща. Готов ли си? Готов ли си за Неговото идване? Приеми Божията милост и благодат до това време. Не отхвърли, не презирай Неговата благодат. Приеми Неговото любов. Нека Господната милост и благодат да се вселява богато вътре в нас. Ера машина камадара
даваме слава чрез Теб в името Исус от Назарет. И да молим, Святи Дух, вижи се на това място, ние Ти каниме. Ние Ти каниме на това място. Ела, Святи Дух, вижи се, моля Те, Святи Дух, за развиши Твоята благодат вътре в нас, Святи Дух. Аз знам, че Ти си тук. Аз знам, че сега Ти завиждаш Твоята благодат, която искаш да принесе за спасението на всички нас. Благодарен Свети Татко. Благодаря Ти. Прославяме Те, Господи. Алелуя.